Уважаеми зрители, добре дошли на нашата мини пиеса рецитал, озаглавена "Заедно неразделни". Главен рецитатор Петър Илиев. Ще се радваме да ви представим фондацията, чийто проект подготвихме за децата на България. Мисълта ни е да помогнем на новото поколение деца да развият своето творчество, лидерство и добродетелност. Проектът се осъществява за трета поредна година и сме изключително щастливи да бъдете с нас, за да видите какво сме подготвили. Трябва гледане! Стройна се калина вие над бредото съвотени. Кичести явор клони сплита нейни вейчици зелени. Уморен от тяхна сянка, аз отвих се да почина. И така ми тайната си довери сама калина. Шепотът на плахи листи, шепот сладък и тъжовен. Някога си бях девойка, аз на този свят лъжовен. Грееше ме драголюбно ясно слънце от небето. Но друго слънце мене вече грееше в сърцето. И не грееше той слънце от високо, от далеко. Грееше ме, гледаше ме през съседски двор напред. Гледаше ме сутрин, вечер и там, от бели двори. И тъжовна аз го слушах, той да пее и говори. Първо ли бе, първа септо, не купней, не дей се, вайка, че кръил за нас не става моя тат, твоята майка. Верни думи, вярна обич, има ли за тях развала? За сърцата, що се любят, и смъртта не е раздяла. Думите му бяха сладки, бяха мъките горчиви. И са да било да ние да не се сбереме живи. Иначе веднъж се връщах с бели менци от чешмата и на валица заварих да се трупа от махалата. Трупа от високи порти там, на имавите твори. Гледах, тук чух между им да се шушне и глава. Право се опра в сърцето, нощчето попуща там. Аз изтръгнах и изпуснах бели менци от рамо. През навалицата викна полетях и се промъкнах. Видях Ива. Видях кръви и не сетих как измъкнах остро нощче и сърце му и в сърцето си забил. Върху Ива мъртва паднах и в прегръдки си отбил. Нека сега ни се нарадват, мене майка, нема татко. Мъртви ние пак се любим и смъртта за нас е сладка. Но не в черковния двор залиха на любовта двете жертви. Там ровят само тия, дето истински са мъртви. Повребаха ни тук, на брега, край тази долина. Той израсна кичет явор и до него аз, калина. Той ме е прегърнал в клони. Аз съм в него веки спряла. За сърцата, що се любят, и смъртта не е раздяла. Дълго аз стоях и слушах там, под сянката унесен. И това, що чух, изпя тази моя тъжна песен. Браво! Още. Моля
вниманието. В главните роли бяха Никол Цветанова, Марио Христов като Явор, Айде, Марио. Елица като майката, Светлин като бащата, и Елена Стоилова, Ева Сархачева, Биляна Стоилова, Мария Вероника Дечкова, Румяна Караманова и Антон Байден като Селяни. Петър Илиев.